Здравейте, госпожа Пенка Георгиева. Жоро Игнатов съм от съдебен спор. С нас се свърза вашия съсед Иван Иванов. Той твърди, че от 6-7 години има сериозни пререкания с вас или по-скоро вие с него. Аз имам с ним. Какво се изразяват проблемите? Виж. Такова, напука ми къщата. Прозорците ми... Бихте ли ми показали пукнатините? Да. Ей, де съм виждат. По какъв начин направи тези пукнатини? Заради тиксима му. Заради какво? Неговия тиксим. Дето минава от тука. С такси, кола? Тиксима му. А, камион. Добре, добре. Тиксима му, его е камиона. Всичките ми прозорци се свлякаха. Аз ги застрахувах. Това ми плаща прозорци. Аз сега ще изнеса прозорците да ги видите. Но каква е неговата вина, госпожо Георгиева? Тук е път, ама той е път да минават път, всякакви превозни средства, от включително и камион. Може ли да се разминат тук две коли? Могат ли? Кажи ми, на оно ще се е да разминават. Рушите ли къщата на вашата съседка? Ми, ако руша нената къща, бих разрушил по този начин е моята. Бих разрушил и на другия съсед. Но това какво общо има, ама, като тя ме изкара виновен, че от тук взимам дърен материал и го ступвам в къщи и след това се го изгарям в... Кога е строена вашата къща? 55-та година. 55-та година е строена, виж, хубаво, виж. А кога за последен път я ремонтирахте? Ами за последен път сега ли правих покрива. Аз не виждам тук прозоре. Но госпожо Георгиева, съседът ви господин Иванов казва, че пускате неоснователно жалби срещу него, включително и в полицията и на телефон 112 се обаждате с твърдението, че той ви хвърля камъни и пиратки в двора. Да, вярно. Прави го. А и тук аз ще ви донеса снимките. Снимките. Да, видим, че е за снимки, бе, донеси ги, защо не ги показвам в съда, че е за снимки. При какви обстоятелства хвърля камъни и пиратки? Виждаш ли как се кара? Постоянно е в конфликт с мен. С кой съм в конфликт? Той. Че ти си скарана с Лене Дида, че ти си скарана с Гошо. Гошо е ладя, кажеш, че ти си скарана с Лея Маринка и с Гошо от 20 години. Че ти си скарана с Лея Ванчо от другата страна. Когато миналата година дъщеря ми имаше... Въпросът, господин Иванов, е дали сте пироман? Ай, тъй се кара. До пироман съм, до такава степен нормална, който всеки е пироман, както и вие. На повод... Не, аз не съм, не дайте да обобщавате. С повод и без повод не съм пироман. Но хвърляте ли пиратки и камъни в двора на госпожа Георгиева? Аз съм абсолютно пълни глупости. Аз ще ви донеса снимките сега, ма трябва да ги търся, да видите. Термилите е тук въргани. Прави рожден ден на дъщеря си. Тука и цяла вечер събрани тук негови приятели. И тук ми фърга пиратки и бомбички. И даже пиратката и снимката снета. Обадех се тогава. Вие видяхте ли го лично с очите си? Видях го. Изпрати гостите от тука. Изпрати гостите, един гостен я изпрати и гостен зави тук улица и почна пат на прозорица. Повярвайте ми, аз не мога да спа вече увечер. Как се почувствахте от това паткане? Как се почувствах? Направо, аз тема зарегистрира за луда бе. Госпожо Георгиева, другото твърдение на господин Иванов, че сте се оплаквали неоснователно за това, че той е хвърлял хапчета, обвити в целофан. Хапчета и тук на една черница бяха. Същите хапчета... Как така на черница? А тук имаше черници, ма те ги изрязаха. Добре. И на черниците имаше закачени хапчета. Те си чистили буклуците и тези хапчета стояха са и тук на пътя. И нас сутра не го деми и кошък. А и тук зад кошък хапчета на фъргани. И мъжа ми беше жив. И се чудим с него, где може да са тези хапчета. Това да не е някакъв намек да си пиете хапчетата или? Ма няма бе, те не са мои хапчета. Вътре имаш и вносни бомбони. Той носи вносни бомбони с тиксима си. Ага. И зато и че хапчета са негови. Негови хапчета. Аз хапчета вносен, такова бомбони вносни нямам. Аз нямам мой орел да пътуват и други държави. Разберете, черно носил. Той пак фърга пиратки, този път ги фърга и там да ме плаща. Един, че съм момче, един и половина, аз се събуждам от сън. Така използва да гърми, така използва, че да ме събуди. Ей, тук ги фърга. А вие не будите ли съседите с камерата за наблюдение, която сте монтирали?
Тя има датчик, засича движение и само като се размърдаме, чувате какви звуци издава. Казва, че човек идва. Сигнализира ми. Ей, виж, аз не ще бъде. Това е вашия начин да се чувствате сигурна и защитена. Да, ако ние камерата, тук ще я да фърчи, тук още ще я да продължава тук да се фъргат пирати. Вие заради Иван ли монтирахте камерата? Да. Той е причината аз да туря с камери. Той е причината. Защото много хубаво вижда. Аз сега ще улезам сега. От другата стена, защо има пак? Виж другия кумши. Заради него. Ла сега ще видите там. До съвия. Сама ли живеете? Сама. Може ми почина. 5 години ме разиграват. Деца имате ли? Имам дъщеря, тя са другаде. Но госпожо Георгиева, прави ми впечатление, че ви имате повече камери, отколкото в нова телевизия. А и той ми се къде, дървата ми се крадат. Кой може да улиза да... Подозирате ли Иван? Не, Иван няма да дойде краде. Иван само ми създава неприятности. Иван няма какво да улиза. Какво го провокира? Какво го кара да ви създава проблеми? Коли го кара да ме да, заради Тиксима? Че му казвам, че да се премести Тиксима от двора, където живее. Според да, вас това е обяснението. Вие да, му правите ми... забележка заради да, камиона, който той управлява и той да, така ви отмъщава. Да ми е по друга улица. Да минава и да го вкара в другия двор. Добре. Не в този. Три двора има Иванов. Тука и нека да го попитаме, има ли къде другаде да минава с камиона? Съседката ви, госпожа Георгиева, да, има предложение да си паркирате камиона на друго място. Склонен ли сте да го приемете? Не, не съм склонен да го преместя на друго място, понеже камиона не създава никакви проблеми. Проблема е в нея. Смятате, че е ненужно конфликтна? Ненужно конфликтна, абсолютно. Вие провокирате ли по някакъв начин? Абсолютно по никакъв начин не провокирам. Жабите... Разграничавате ли се от разпилените хапчета? Това не е мое дело. Тие разпилени хапчета са пълна лъжа. Както че съм взимал от тук дървен материал, както и тя сега след малко ще дойде кметицата на езеро, когато ви се обадила една вечер, съм фърлял бомбичка, аз бях в Румъния, всеки момент ще дойде и тя ще го обясни. Както и преди 2 години аз работях в Испания, полицаите са пред нас, обадила съм на 112, че пак фърлям камъни, аз в момента съм в Испания. Тя притеснява семейството ми и майка ми. Майка ми е... Вие сте майката на Иван Иванов. Това беше в 2 часа през нощта, аз съм хипертоничка. Свири сирената на полицейската кола на патрулката отвън. Аз съм после с кръвно 3 дена и не мога да се оправя, се намея в Испания. Само а какъв беше сигнала? Сигнала от нея беше, че той е хвърлял камъни, пиратки, с пушка искал да я убива. И то в момент, когато синът ви не е в България. Да, в Испания. Да. На следващия ден аз с високо кръвно ходя в полицията да пиша обяснение. Нали, защото аз казвате, че не сте Камила. Вдигате ли кръвното на съседите? Подавате ли неоснователни сигнали и жалби? За от кой ги получава кръвното? Цигарки от устата си не ги вади. Там ги получава тя кръвното. Не живеете здравословно? Да. Не живее от цигарки. От цигара след цигара не ги вади от устата. Къде хвърля фасовете? По земята ли? По земята къде? По земята, с очите си, как виждам. И била болна. Кой се присъедини към нас? Здравейте! Госпожа Паронева, кметицата на Езеро. Вие сте кметицата на Езеро. Здравейте! Паронева съм аз, кмет на село Езеро. Госпожо кмет, какво ще ни кажете за проблемните съседски взаимоотношения? Те са продължение на доста години. Не знам, Леля Пенка има някакви твърдения спрямо Иван. Кажи, обажа, в дадени ситуации обажа, не са били потвърдени, да. Мисля, че беше миналата година. Тя ми звънна по телефона и каза, че й хвърлят пиратки. Съответно, аз звъннах на Иван. Той се оказа, че беше на границата Румъния-България. Даже мисля, че си извади документ, нали, че беше. А какво е вашето обяснение? Иван хвърли пиратките и тогава излезе, той беше по синия пладня. И тогава излезе. И тогава... За довиждане ви е хвърлил пиратки. Когато ти се обадил? Когато ти се обадил? Госпожо Георгиева, за довиждане ви е хвърлил пиратки. Той за довиждане и за добре дошло. Постоянно ги хвърля Иван пиратки. Постоянно. Не трябва да лъжиш на толкова години, да лъжиш толкова много, бе. Как не тъй сега? Ти няма да можеш да сплатиш греховете на оня свят, бе.
И Свети Петър ще те върне оттам и той ще изгони. Баба Рада е тук, я държеше гола, се кърва си като я гледаше. Гола я държеше, на една пружина е тук и само да не обслужваш. Гоша, така ли е? От Айтан съм те виждал. Не та ли срам, бе? Да му вземеш имота, докато не му взе имота, не се спря. Ма, той ми е дядо, той ми го имота с твоите лъжи, кое общо има. Ти се на тукляса тук да я гледаш, се кърва си и я умори, зогля не умори. Наистина ли? Какъв начин? Свидетел, държеше тук жената на една пожина гола. Си кърва си, 7 години и половина. Ако бял га гледала гола, а пак тойта майка си фана очите, тя не свикърва, гледа, не свикър. Моля? Къде си фана очите? Де е обръщал внимание? Де е обръщал внимание? Това с очите не го разбрах. Де е обръщал внимание? Това с очите не го разбрах. Де е обръщал внимание? С очите свикъра га не щеш. Тя остай, деца две. Бабата и дядата, затои са толкова възпитани, затои са толкова... Бабата и... Майката на Иван Иванов е изоставила децата си. Да, и отиде на квартира у града. Няма кой да ме обясняваш, това са пълни. Отиде на... Никой не ме изоставя. Аз не съм се оставила децата. Децата ми са сами, без баща. Бяха на 13 години сина ми, когато почина мъжа ми. Дъщеря ми беше на 15 години. 10 години беше болен мъжа ми от рак. Така, това оставяне не означава, че аз съм съставила децата. Когато госпожа Георгиева прави внушение, че сте неморална жена или... Не, искам да ви обясням. Не знам какво иска да каже. Нека да го чуят всички. Отиде на квартира и оставя децата и бабата и дядото ги гледа. Явно не ви харесва. Не, тя никого не харесва, господин Игнатов. Тя не харесва никого. Значи, когато децата ми вече пораснаха, дъщеря ми се омъжи, имаше две деца. Когато сина не се уволни и почна работа, аз останах без работа и заминах в Гърция. Бях 10 години в Гърция и когато се върнах, дойдох да гледам свекъра ми, за да може с нами да пътува в Испания. Понеже отсъстваше по 5 месеца, по 3 месеца и човека беше болен 10 месеца, нали го аз го гледах. От колко време сте съседи с госпожа Георгиева? Аз съм тук от 77 година. А с нея от кога сте съседи? Тя дойде в последствие след 20 години, може. Някога разбирали сте се с Иван Иванов и неговото семейство? Иван съм се разбирала, докато бях живи баба му и дядам. После и може би докато не е карал камион? И нямаше го тих сина. Като да лъжиш, няма къде сега взърме. Като лъжиш, че хада дагва, като лъжиш, че хвърлям хапчета, като лъжиш, че аз съм в Испания, а пък хвърлям камъни, няма как да се разбира с мен. Господин Иванов ви представи пред мен като конфликтен човек. На времето дори сте искали да уволнят пощаджийката. Точно, да. Леля Станка, пощаджийката, тук е пощата на селото. Тя от 40 години, аз я помня, жената се работи там, на мравките прави път. Тя пиша в Сливен до централа там да я уволнят. Защо е да уволнят Леля Станка? Не се спирате. Няма спирачка тук. Няма, защото крака ме боли и не мога се кача. Е, качи, че са горе на почта. Да видите колко стълби има да се качиш горе. Господи, нямаш толкова решение. Крака ме боли. Река, Станке, много те моля, донеси ми пенсия. Няма да я донеса. Ми реках ми на другите, как ги носиш пък на мене. Те кай имат пълномощни. С една дума, вие сте човек, който си отстоява правата. Да. А не сте скандалджийка? Аз не се карам, аз си пиша жалби. Ей, лада, виж колко. Срещу Иван Иванов колко жалби написахте? Ми, колкото трябва. Знаете ли им бройката? Да, аз за това ще доведа телевизията. За пират... Телевизията ви дошла на крак. Сега е вашия шанс. Използвайте го. По-тако, тъй по... Заради тексима. Заради тексима, най-много заради тексима. Откакто влезе този тексим тук... Не може ли да се направи компромис? Разумен компромис и от двете за страни. За какво? Какъв компромис? За да възцари хармония, разбирателство във вашето отношение. Аз съм готов в рамките на доброто съжителство. Съм склонен на всяко разбирателство, но тя няма спирачка с лъжите си и с... Тексима трябва да излезе от тук. Виж какво ще ви кажа. Нената дума трябва там е закон. Там пред полицая той ме знаеш какво ме наречи? Тикво. Тикво не ми е. Пача. Пред кой полицай? Пред полицайите. Пред полицайите? Да. Я чакай сега. Чакай. Се. Той ще дойде да каже, бе. Чакай. Тая, наричу ли сте госпожа Георгиева и сравнявал ли сте с свински деликатес? Не, бе, това са глупост. Това са глупост. Чухте добре. Наричу ли пача? Да, камерата да го има. Има го, аз го имам черно на бяло. Аз искам да ви кажа още нещо. Защото и ти спомниш ли се на улицата, когато ми каза, че на мен от Гърция са ме изгонили като мръсно коти? Това не е... Да.
Така ли? Бяхме двете с моята дъщеря. Вас пък се от някъде ви гонят. Да. Все ме гонят. Свекър ми ме изгони, пък го гледах. Свекърва ми ме изгони, пък я гледах ми. Децата се съобщават, пък аз съм при тях. Свекърва си, виж, че ми се стъпала, докато беше. За щастие, майка ми си има деца до нея. Твоите къде са? Идва да те видят в месеца един път дали ни чукаш на вратите на Свети Петър. Само за това идват. Съм изгледала сама. И израстаха сами. Да чукат да не се присмите Петър, да не съм умрял. Отидете на центъра и попитайте за нашето семейство. Чуваш ли, какво ти казвам? За децата ми попитайте за мен. Дълголетие ви желая. А на мен е ли? Дай Боже, накупна душманите моите мухи. Да си жив и здрав.